Добро утро! Сега вървим към залата. Отиваме да правим кардио. Това, което почвам да правя е просто ставам рано сутринта и пеша отивам до залата, която ми е на около 35 минути някъде. Правя си кардиото, прибирам се пеша и така още от сутринта имам, кажи речи 7-8 хиляди крачки и кардиото. Това бих казал, че е много мощен старт за деня. И накрая просто ми остава да си направя силовата тренировка след обед, което е най-лесната част от нещата, честно казано. Най-бързо случващата са част от нещата. По принцип го намирам за много добър вариант за мене, понеже, както казах, имам 45 минути стълби всеки ден. Имам и 10 000 крачки всеки ден. И това, което правих аз, е след тренировка да правя стълби и си е доста натоварващо за централната нервна система. И също така и след кардиото се прибирах, хапвах и отивах да правя крачки. Общо взето всичко беше на един дъх, ако мога така да кажа. Пак сега съм си ги разделил с цел да ми е по-лесно. Да, може би малко повече по-добре трябва да си структурираш деня, но със сигурност е много по-добре за теб да си ги правиш отделно кардиото и силовите тренировки. Особено ако имаш над половин час кардио на ден, тогава вече със сигурност е най-адекватно да ги правиш отделно, а не едно след друго. Това е фейстрак, окей. Това е доста така оптимален вариант за мен, доста е добър. Доста се избържвах след силова тренировка, час и половина и после 45 минути кардио, стълби, си е доста тегаво на един дъх. И така като си ги разделих, ми е доста по-изи, доста по-лесно ми е. Просто това, което трябва да съобразя, което трябва да направя аз е по-добре да си структурирам деня, понеже имам 2 отивания от залата си едно и през деня имам и други задачи, работа и така нататък. Но със желание бих казал, че всичко става. Няма как да искаш да стане нещо, но да използваш оправдание от сорта на нямах време да отида на зала, не знам си какво. Това са глупости. Ако искаш, ще го направиш. В случая аз много го искам и съм намирал време да ходя по 2 пъти на ден на зала и той един път отивам пеша, което ми отнема, както казах, час и 10 минути общо път пеша. Това е, наистина. Седнах сега малко пред компютъра да поработя. Искам да ви поканя нещо много готино. Значи, това е Крис. С него тренираме от 6 месеца и половина. И сме успели да свалим 18 кг, даже малко повече. Крис е един от малкото хора, които са страшно изпълнителни и всичко, което му е казано да прави от мене, го изпълнява на 100% и резултатите са на лице. Има още много работа, но прогреса и до момента направо е откачен. В смисъл, човека вече има детайли по гърба, талията му няма почти, пък беше човек с коремче. За 6 месеца човека се преобрази целия. Това го казвам с цел да покажа, че с отдаденост, дисциплина и правилни насоки се постигат такива резултати. За 6 месеца и половина 18 кг надолу, това са, мисля, че около 2 кг на месец, което е брутално. Пак човека по принцип си има работа, има дете, не му е това живота и пак прави брутален прогрес.
Сега ще правим cable flies с лежанка обаче. Той го взимаме и го слагаме и тук. Ой. Няма правя загряващи серии, направо почвам. Принцип, че наистина е най-добре сетъп за флай според мен, защото просто си седнал и трябва да се балансираш така, като си прав, нали? Седнал си, стабилен си, облегнат си и може да се фокусираш само върху движението и контракцията и стреча. Тук имаме 3 серийки. Една тежка, която беше тая, от 6 до 8. Аз направих 8. И другите две са от 8 до 12 повторения. Баков, 2 баков серии. С малко по-малко килограми.